предаването Точка на пресичане. За удоволствие ли играеш или... Да, най-вече да. Харесва ни много, когато тук се забавляваме страхотно. Поне аз. А имаш ли намерение професионално да се развиваш или не? Мисля, че вече е късно за това нещо. Никога не е късно. Да станеш заразил ли? Да станеш звезда. Не. И за сега не, нямам намерение. В смисъл професионално. За сега. За забавление все още. Имаме раз, два, три, подскок, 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 долу, горе, прескок, два, три, подскок, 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 това е последното горе. Този няма почивка, не? Така не може да само подскоци, нараз напред, пресък. Айде, само направо, ставайте. 2-3 месеца. За удоволствие или за удоволствие изцяло? Участвахте ли в пролетния фестивал? Да? Хареса ви? Предполагам и на Георгиевското хоро. Да, и там ще А тази малка госпожичка, тя танцува ли? Танцуваш? Да. Харесва ли ти? Да. И можеш да танцуваш? Браво на тебе! Колко си годишна? 6. От колко време играеш? От януари. Януари. Групата е съвсем млада. Всички от януари, 2-3 месеца. Супер. Много сме добре. За удоволствие ли играеш? За удоволствие. За удоволствие. Близко живееш? Много близко, да. А как разбра за групата? От приятелка, която живее в моя квартал, която ми каза, че има училище за сина ми и тя ми каза всъщност, че има и народни танци.
Беше ми малко трудно в началото. Още първия път аз не исках да се връщам тук. Ама след това свикнах, защото аз до тогава никога не бях танцувала народни танци или нещо такова да играя. И да, после свикнах и ми беше малко по-лесно. Ноември, значи. Или октомври. Ноември или октомври, покрай нея. А вие познавахте ли се Сива предварително? Не. Просто видях в една група обява, живея наблизо и решиха да дойда. Чудесно. Да. Забавно е, интересно е. Аз съм човек, който не знаеше нито едно хоро и смешно е, може би, защото бях изпъната с двата крака, обаче тук с Сива и се научих. Приятно е наистина. Хореографът е изключително важен. Атмосферата, която създава, е изключително приятна. А за удоволствие ли играеш или имаш някакви бъдещи амбиции? За удоволствие. Предимно за удоволствие. Три. А иначе танцувал ли си преди някъде? Да, в България, в самоден танцов ансамбъл съм играл като ученик. Виждам, че имаш и костюм. Я да го видя. Страхотен. Разбира се. И на репетиции с него ли танцуваш? Не. Чух, че трябва да ги носим, вярно ли? Ами, който иска. Който иска, добре. Не, аз съм го взел, значи добре. А с Ива познавате ли се от преди това или случайно се запознахте? Как разбра за нея? Една приятелка ми съобщи за курса, който Ива организира и по този начин се запознахме и с Ива. И живеете тук в Бромли, наблизо? Ами, наблизо долу-горе, да, за стандартите на Лондон си е нормално с разстояние. Наблизо, да. Добър ден. Приятно ми е, че прояви интерес да запишем това интервю. Искам да покажем на нашите зрители как се прави фолклор в Англия. Според тебе трудно ли е? Има доста голяма конкуренция тук. Трудно ли е да се направи група, да се съберат желаящи, които да танцуват? Ами, според мен не е толкова трудно, но се изисква голяма позитивна енергия за всичко. И аз съм много щастлива, че всички... Значи, за да се вижда това набиване, трябва да сме по-притегнали надолу, защото като набиваме горе, не става. Трябва да сме надолу, през цялото време трябва да сме надолу. Айде. Един път да го показвам. Един път да го показвам, няма. Раз, два, три, четири. Наляво, дясно, ляв, десно. Това не е първият вариант. Има много варианти. Да. За нигериеца абсолютно никакъв проблем не беше на равноделните ни размери. С англичанина имахме малко повече репетиции, но и двамата са толкова позитивни, толкова много им харесва всичко и са доста по-отворени от много българи към нашия фолклор. Ти колко групи имаш в момента? Ами вече имам 5 групи. Браво! Поздравления! И съм много щастлива и искам да продължаваме да се развиваме и да се увеличаваме. А къде ви се провеждат занятията? Освен тук, ние в момента сме тук в Бромли. Освен тук, къде? Имам група на Пикадили Съркъс, в Илинг Бродуей, тук в Бромли Саут,
Крикълът и Кингстън. Доста мисля, че основно с това не се занимаваш. Да. И как е трудно ли? Значи все пак имаш наемна зала. Да. Покриват ли се очакванията ти? Групите големи ли са, за да... Ами в началото имаше известен проблем, но както се казва, винаги трябва да се вложи нещо, за да се случат хубави неща. И сега съм доволна. Сега всичко започва да върви както трябва. Десен, ляв, десен, назад. 4. Напред, обръщам назад, пета, ляв, десен. Дайте само втората част. Айде. Левия крак е свободен, отиваме напред. И ляв, десен, пета, ляв, десен. Раз, два, три, 4. Напред, назад, пета, ляв, десен. Раз, два, три, 4. Напред, назад, пета, ляв, десен. А защо? Десен подход, ляв. Десен, ляв сега. Десен, ляв подход. Десен, ляв. Десен, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4, 5. Ляв, подход. Десен, ляв. 10, 11, 12. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Последно. 2. Стъпка подход, стъпка. Ляв, десен, ляв. Десен, ляв, десен. 2. Значи. Това беше всичко от нас. Останете с BBR TV, гледайте ни следващата седмица от екипа на Точка на пресичане. Бъдете здрави!